Филма на ужасите. Завръщането на живите мъртви. Та-да-дам! И там трябва да се тръкнеш нагоре. Отгоре? Да. Така. Чакай, бе, човек. Айде затвори тази врата, човече. И се махни от тука. Да, да дигна, иначе не се вижда. Еми да, хвай дигни. Айде да дигни. Да дигна, Това да дигни. Не може да дигна. Ето тука. От тука се влиза. Срещахте се сени тук ли, където сега сме ги сложили. Това е преграденото. И дигни прозореца, бе, човек. Добре, де. За какво? Това ще бъде спалнята. Ето я. Айде за какво? За да видят. Хубаво дигни целия, бе. Така, това е тук стената. Спалнята, спалнята, спалнята. Тук ще има врата. Много си го увеличим. Тук тръгваме. Това отсреща е стаята на Сашо. После ще видите. Тук малко сме съборили. Това е хола. Затова прозореца. Тапа. Тая врата е избита, не има там врата. Та дупка така, това е хола. Чакай да го снимем целият така. Къде няма? Значи... Не, ти си пипнала на камерата, братко, и си я изцъпала. Това е хола. В момента с чували на стия. Това нещо, което се вижда, тук е чувалчета. Чувалчета. Айде сега, дай да видя стаята. Тук е стаята на Сашо. Тя е малка. Това е, няма какво да се гледа повече. Да, да пусна. Така. И сега вече влизаме. Най-важното. Това е това, което стана от банята. Тук ето дупката надолу, където слизаш в някъде си, в шахта. Ги тръбите, така. Чакай да го обясни това какво Това ще е тук банята, където виждате този канал. Ключа. Правя една крачка и влизам в кухнята. Се снимава. Как не се снима? Ето отдалече. Ето. Значи тук ще е шкафовете, тук ще са мивката и шкафовете, тази стена, тук вътре ще влезе бойлера. Тук, в тази ниша тук, дай насам, ще е печката, тук ще е печката с кампаната. Да. След това, тук ще е хладилника. Тук ще Тези шкафове ще ги махнем, ще си сложим една масичка. От тебе ще ги дадем. Го коридора. Дай натам сме. Тук виждате една стена. И тук една дупчица. Най-добре си е холчето, ето. Цял поглед на хола, пълно завъртане. Дамба. Ето. Хола. И това де-факто тук е входа на хола. Сега ще го снимам цели. Трябва да отдалеча. Не мога да се снима целия. Ето го входа, на входа. Той ще остане така отворен. За сега. И за сега, и за винаги. Абе с коментари. И това е положението. Няма повече да снимам. Това е пътането. Мога би караме 20 пъти.